Здравейте! Ще покажа как се ремонтира помпа съединител на Renault Mascot тройка дизел. Като всички знаем, че тази помпа се продава само комплект с горна към педала и долна на скоростната кутия, която задвижва вилката. Двете са свързани посредством ето тази тръбичка. И сега, много важна част. Двете помпички, горна и долна, имат щифт, който, ако човек не обърне внимание, може би ще си помисли, че са неразглобяеми. Напротив, ако извадим внимателно щифта горе или долу, ще можем да разделим двете помпички от целостта им. Принципа на обезвъздушаване е следния. Или поне аз как го направих. Свалих контейнерчето, откачих помпата от педала отвътре, тя се завърта и я извадих отвън. Обадих се на един приятел, за да ми помогне, защото сам е много трудно. Мъчих се 2 часа, естествено само прахосах спирачна течност, целия станах спирачна течност и никакъв резултат не постигнах. Но, когато дойде колегата, направихме следното. Тук изварихме, отворихме контейнерчето, той стоеше горе и чакаше да започне да излиза спирачна течност от него, защото аз влезнах отдолу с една спринцовка и с едно гумено уплътнение, което купих от аптеката заедно с спринцовката. Това е от система. Напомпвах отдолу спирачна течност. Сега ще мина отдолу и ще покажа горе-долу как става. Вече е направено. Не направих видеото в реално време, защото беше много дразнещо и въобще не ми беше до телефона да снимам. Та така, той стои горе, аз отдолу помпя, въздуха започва, системата започва да се зарежда и тук има една снатка, в която се събира въздуха. Номера е да го избутаме, като помпим спирачна течност. Като избълбоника горе в контейнерчето, почти сме готови, профилактично пускаме 1-2 спринцовки, още спирачна течност да прокара. А тук вторият асистент, просто когато се напълни контейнерчето, присипва, за да не уливаме всичко в спирачна течност, а и тя е чисто нова да си я запазя. Така или иначе. Сега ще слезна отдолу да покажа как и къде точно как се прави. Аз ползвах това уплътнение гумено еластично, за да може да свържа спринцовката с края, долния край на тръбичката, който влиза в долната помпичка. Ето това е положението отдолу. Помпичката, тя в момента е монтирана, но ето къде е щифта. Той се избива много лесно и много внимателно. Вътре има уплътнение, да не го загубим. Аз направих следното. Развих помпата от тук и от тук. Извадих я. Наместих си я. Лекичко с почукване с много малка отвърчица. Го избих. След това цилиндърчето с помпичката го прибрах в една кутийка и го обърнах нагоре с дупчицата. В нея напълних спирачна течност, колкото е възможно, да я пълня помпичката. След това започнах да обезвъздушавам с тази спринцовка. Пълня, като пъхам горният край на гуменото уплътнение в маркуча, щуцера, за да може, когато напълня една спринцовка, да стисна, да изваря внимателно, да не тече, да не позволявам да тече надолу и по този начин ще мога да се напълня 2, 3, 4 спринцовка, колкото е нужно с спирачна течност и да подавам навътре. В момента, в който обезвъздушава системата, просто варя гуменото уплътнение отгоре
затапвам с пръст, вземам с другата ръка помпичката и ги сдвоявам. Като по този начин изтича малко спирачна течност, но горе, нали, асистента внимава и ако нивото започне да пада, той долива всъщност, за да не изгубим обезвъздушаването. И по този начин, като капва спирачна течност, тя запълва, докато монтирам върху щуцера на корпуса и така системата се запазва обезвъздушена. Стягам с шпенда и това е цялата работа. Качвам се отгоре, примпомпвам 4-5-6 пъти и педала става прав. После ще добавя и видеоци за как се справих с спуканото буталци и каква беше причината. Това е помпичката на съединителя, която стои прикрепена на скоростната кутия и контактува с вилката. Оказва се, че камионът е работил с счупено буталци и сега при сборката на двигател и скоростна кутия това нещо се видя. Аз какво съм направил? При положение, че всичко останало е здраво, семерингата тук, която съм сложил на новото буталци, това го залепих с епоксидна смола, може с всякакъв лепило, за да мога да го занеса на един стругар и спокойно да вземе размерите, като той да изработи от пластмаса същото буталци. Така. Сметнах за нужно, че буталото може да бъде малко по-удебелено отвътре, както се вижда добре. Е по-здравичко. Долният, вътрешният край спрямо този е 1-2 милиметър по-нагоре. Така леглото на стержена изглежда визуално по-дълбоко, но то е заради удебелената стена. Така. Тук отдолу е също малко удебелено, да бъде по-здраво, като тази семеринга влиза доста по-плътно, отколкото влиза тук. Всъщност тя ще изпълнява ролята си чудесно, понеже е здрава. Като цяло размерът външният е спазен и това буталце се движи в корпуса без проблеми. Нормално. То даже не докосва корпуса, а се движи по семерингата. А между другото, това нещо така счупено се е движало вътре в помпичката, не знаем колко време. Сега ще я събера и после следва монтаж, обезвъздушаване, което ще е доста трудно и се надявам да заработи както трябва.